Новогодишно почистване. За Нова година реших, ще почиста килер. И започнах. Изхвърлих всичко излишно. Последната капчица вяра побързах да сложа на скришно. Изхвърлих нечестни приятелства, предателства грозни, стари обиди, ограбващи ме познанства, неизсъхнали кърпички от скрити сълзи, несбъднати сънища и празни мечти. Реших, ще започна на чисто. Ще избърша прашасали страници от непрочетени изповеди с болка и мъка натоварени. Ще излъскам до бяло душата си морна, затова изметах и амбиции разни. Получи се доста пространство и рафтовете останаха празни. Тогава започнах да подреждам, бавно и полек. На по-горния ред, като крехък и фин порцелан, подредих всички мои надежди. До тях някой друг бъдещ план. На по-долния ред, като луксозен пакет, подредих най-скъпите спомени. В килера безспорно оставих най-важното само. За точка опорна едно вярно приятелско рамо. Последно проветрих и стана прекрасно, а беше толкова задушно и тясно.